Ицу, кажи ми, коя е твоята рождена дата? 19 декември 1979. С извинение. Вече не пита за моите, ще е двойно извинение. Катя, кажи ми, коя е твоята рождена дата? 1 септември, моето момче, и годината не ме пита, защото... Но и годината ми трябва. Сега е годината. Но тя е преди Христос, трябва да е с минус. Не, как ще е преди Христос? Просто ми личи. 1.9.1956. 1956. Да. Следващия. Словена, кажи ни коя е рождена дата. 12 април 1989. И последния. Любен, кажи ми, коя е твоята рождена дата? 19-11. Добре. 1-9-6-4. Добре. Сега ще ви кажа всеки кога е роден. Значи, Ицу, ти си в сряда. Катя, ти си в събота. Събота. Славена, ти си в сряда. И последният, Любен, е в четвъртък. А може да сметнеш на батко ти, Сашко, че не помня какъв ден го родих? 30 август 83-та. Моля те, кажи ми, Белелю, че не помня нито кой ден, нито в колко часа. А в колко часа съм го родила, можеш да ми кажеш? О, не! А Саша е в вторник. Верно, вторник съм. О, много тъп ден. Това обяснява много неща за Саша. И Саша, нищо. Ходих на две световни първенства и сега ще ви покажа част от задачите, с които там ни предизвикват. Така. Добре. Ицу, намисли си едно 4-цифрено число. Вдигни го на трета, кажи ми какво си получил и аз ще кажа какво число си намислил. 1 000 000. Ама то 4-цифрено трябва да е. Извинявай, моя грешка. 1 000 000. А, 1 000 000. Как те хвана веднага? 266 милиона. Добре. 723 хиляди. Да. 368. Добре, разбрах. 1082, това ли беше лесно? Това ли беше лесно? 1082. Представям си, кое е трудно. Толкова ли? Толкова е. Калуяне, ти си невероятен. Невероятен си, прекрасен си просто. Добре, сега. Катя? А, не, не, не. Няма Катя тук. Катя, намисли си 2-3 цифрени числа. Мисли, че ще ме изпитваш по математика. Но ти кажа 2-3 цифри ли? Да, да. И аз ще ги умножа, ще ти кажа отговор. 325. Добре. По 867. А, добре. 281 775. Точно така. Славена, намисли си едно 3-цифрено и едно 2-цифрено число. Кажи ми, как ще ги разделя. Първо 3-цифрено, после 2-цифреното. 987. Добре. Делено на 96. 10,28125. Е, стига, бе. Брилянтен си. Стига, бе. Абсолютно брилянтен. И адски бърз.